Сега хора, едно бързо включване правим. Моят приятел Сашко. Не помните на миналото видео, къде ви казах, че последвам всички, които ме последват. Не последват. Трябва да използвате саунда на видеото, за да мога да ви видя и също да ви последвам. След като и кой друго ще да ви кажа, бе. Аз вече забравих. Кой ще да ви казвам? Нещо за канала беше. Мога да се опитам с света, но не. Не мога. Там за giveaway влогове очаквайте скоро едно бързо влогче с братовчет ми, защото приятеля ми не е в града, в селото. И тъй, че очаквайте влогчета, такива работи. Очаквайте скоро влог, утре или днес ще ходя си купувам колело. И очаквайте влогчета с колелото. Ще бъде и яко. Така че очаквайте скоро. А сега отивам на магазина, тъй че очаквайте скоро влогчета. Чао. И очаквайте ново видео. Очаквайте ново видео утре. Чао! Забравих да ви кажа, утре видеото ще е от... Мислям да го качим в 3 часа. И да... Това искам да ви кажа, така че... Ай, чао!